разглеждане, респективно вие ако се опитате да отидете на друга страница, то ще ви връща обратно на моите практики и ще ви казва, че за да продължите работа с системата, трябва да въведете поне една активна медицинска практика. За целта натискате големия зелен бутон в горния ляв ъгъл и ви се зарежда една простичка страничка с две полета, които се попълват. Вие попълвате само частта, която е с номер на лечебно заведение. В наименование на практиката лечебното заведение ви излиза това, което е намерено в регистъра. Респективно, ако посочите номер, който не е валиден, няма да излезе нищо от дясната страна и вие не можете да го добавите. За да го добавите, трябва да се посочи реална амбулатория. В случая посочвам някоя случайна, която разполагам в момента от базата данни, давате добави и тя ви се добавя в списъка с моите практики. Това можете да го промените във всеки един момент. Тоест, вие извършвайки, изпълнявайки своите задължения като общо практикуващ лекар, ако смените амбулаторията, в която работите, можете да влезете и да го промените. За целта влизате в модула Моите практики, оттам натискате моливчето в края на реда и влизате в редакция, респективно тук можете да го смените. Ако работите в повече от една практика, което се случва, можете да добавите повече от една, просто отивате на добави нова практика и добавите още една и така можете да добавите списък от няколко наброй амбулатории, в които вие изпълнявате своята дейност. Пак казвам, това е нещо, което се прави еднократно, не е необходимо на всяко влизане да го посочвате, т.е. аз веднъж посочил тази практика, вече съм си изпълнил задължението и мога да продължа нататък. Втората информация, която системата ще ви поиска, това е имейл за получаване на известия за заявки по ваксини. Този имейл ни е необходим, за да може да ви изпращаме по почтата, да получите имейл с известие, когато има промяна по заявките, които вие пускате за получаване на ваксини. Малко по-късно ще стане въпрос за това какво представляват заявките за ваксини. Обръщам внимание за този имейл. Изрично предупреждавам, този имейл няма да бъде достъпен на Министерството на здравеопазването, няма да бъде достъпен на районните здравни инспекции, т.е. те няма да имат достъп до тях, няма да ви се изпращат рекламни или информационни съобщения. Този имейл се използва само единствено от тази програма, за да ви изпраща известия, свързани с ваксините. Така че молбата ми е, посочете реален имейл, до който вие имате достъп и който следите и получавате имейли, за да може да знаете какво се случва с вашите заявки. Другият вариант да си следите заявките е всеки път да влизате в програмата и да проверявате какво е развитието, какъв им е статуса. По-лесно е по имейл. Респективно посочвате имейл, давате обнови данните и с това приключва. От тук нататък системата ви препраща на началния екран, в който имате препратка към отделните модули. Ако сега изляза, т.е. вече съм ги въвел тези данни и влизам наново, няма да ме попита повече за тях, т.е. практиките то ги знае, имейлът е записан и от тук нататък всичките информации, която ни е необходима, тя е налична в програмата. Какви са модулите, с които разполагате в програмата? Имате годишен план по ваксини, след това ще мина в детайли през всеки един от модулите. Имате годишен план за ваксини, изравняване на количества, два типа справки за получени и приложени ваксини, модул за бракуване, моите практики, което вече го показах, и заявка за ваксини. Можете да ги изберете както от началния екран директно да отидете в някой модул, така и от лявата страна през менюто, което се вижда. Ако работите на по-малък екран, можете да си скривате менюто, така че да ви се отвори на цял екран информацията с този бутон отгоре сивия. Сега, за да може да се обработват заявките, които подавате, е необходимо да бъдат изпълнени някои условия. Едно от условията това е да има подаден годишен план. Този годишен план е малко по-различен от този, който е включен в наредба номер 15 като приложение, тъй като годишният план, който имаме по наредба, текущата наредба вписана, е по антигени, респективно там вие посочвате нещо се случи. Мисля, че някой ми взе споделянето на екрана. Да, може ли да помоля Анелия? Да, пак сте. Да. Този годишен план, който се подава в системата, е по ваксини. Данните са ни необходими, тъй като има определени валидации при подаването на заявка и те са пряко вързани с годишния ви план. Този годишен план тук се подава към конкретно РЗИ, към конкретна РЗИ за
за едната област, другия за другата This област. meeting is Този being план recorded and summarized. знаем, че е предварителен план, т.е. това не е окончателни данни, с които ще се работи и вие във всеки един момент можете да коригирате данните в тях. Т.е. ако имате нови деца, които са добавени във вашата пациентска листа, можете да актуализирате количествата като брой лица и брой дози. Планът ни, но все още за съжаление не е реализирано, правим всичко възможно в най-кратки срокове да се случи, е данните в този план да ви се попълват автоматично с информацията, която е налична в пациентските листи към Националната здравноосигурителна каса. В NZIS тези данни са налични. Това, което трябва да направим е преизчисляване на база на текущата година и възрастта на пациентите, да бъдат попълнени брой лица, респективно брой дози. Работим в тази посока, т.е. целта ни е този годишен план да ви излиза предварително попълнен. От ваша страна единствено да се иска верификация, т.е. да видите числата и да ги потвърдите, респективно ако има необходимост да промените някоя от количествата, съответно да посочите каква е промяната. Когато вече имате създаден план, можете да го редактирате, както казах. Редакцията става, когато отворите модула годишен план, виждате за година, за коя област и най-вдясно имате 3 бутона. С първия бутон се преглеждат данните, това е бутонът с око. Като го отворите, виждате текущите данни към настоящия момент. Ако желаете да ги редактирате, натискате оранжевият бутон с молевчето вдясно, който е редактирай, при който ви се отварят данните с попълнени това, което е последно посочено и респективно можете да го увеличите. Данните, които в момента виждате на екрана, са абсолютно примерни, те не са очевидно реални. Няма как да имаме 10 лица подлежащи за имунизация за тета-див и 100 дози. Пак казвам, това са изцяло примерни числа. Мога в момента да променя, да кажа, че за ППД искам да имам 200 бройки и да го запазя. Всяка една промяна, която вие извършвате върху плана, се записва и вие имате достъп да си прегледате как са били променени данните във времето. Обръщам внимание, че достъп до тази информация имат и районните здравни инспекции, респективно те могат да видят как ви се е променял плана във времето. Не дейте да прекомерно да ги променяте, нали, всеки ден да влизате и да променяте количество, но когато имате промяна в подлежащите за имунизация, можете да влезете и да извършите промяна. Историята на промените се вижда с бутона, който е най-вдясно, един сив бутон с малко часовниче с стрелка надясно. Когато го изберете, виждате история на това как са се променяли количествата на всяка една версия. Виждате в момента аз съм на последната от 27.03 в 16:18 часа и в зелено ми е маркирано брой дози на ППД. Така разбирам, че там конкретно е имало промяна, т.е. на другите полета не е правена промяна, промяната е тук. Ако се върна на предходната версия, мога да видя, че е било сменено районната здравна инспекция, към която се подава плана. Ако прехвърля на предишна, т.е. на всяка една стъпка мога да видя къде са били промените, които са извършвани и респективно каква е последната версия. Тъй като се зададе един въпрос, не е необходимо да подавате план за 24-та, вие нямате възможност да подадете, тъй като влезете в модула, в нов годишен план, вие имате 25-та и 26-та година за момента. Така че това е начинът за подаване на годишен план. Както казах, новото в този план, различно от това, което имате по наредба 15, това е, че данните тук не са по антигени, а са по конкретни ваксини, както виждате. Тоест по редове имаме тета-див, имаме ППД, БЦЖ, тетраксин, симфорикс, респективно. Вие посочвате брой лица и брой дози, които са планирани за текущата година, не по антигени, т.е. по заболявания, а по видовете ваксини, които ще се прилагат. Следващия основен модул, и след това ще се върна на междинните, които прескачам в момента. Основният модул, с който ще работите на седмична база, на месечна, да кажем по-скоро, това е заявка на ваксини. Какво всъщност представлява процеса по заявка на ваксини и всъщност защо е цялата тази програма? Промяната в процеса на работа, в начина по който ще получавате ваксини, че ако до момента получаването на ваксини от общо практикуващите лекари и от лекарите, работещи в родилни отделения, е бил директно отиване в районна здравна инспекция и взимане на ваксини, сега ще трябва да се подава план. Концепцията с плана е да има малко по-добро планиране,
и както от ваша страна, така и от страна на РЗИ, за да могат да бъдат планирани количествата, които са налични и да няма струпване на много хора по едно и също време за получаване на ваксини. Респективно, за да можете да си вземете ваксините, ще е необходимо да изпращате заявка. Изпращането на заявката става през тази система. Няма възможност да се подава заявка през медицинските софтуери. Това отново обръщам внимание. Когато отворите модулът заявка на ваксини, вие виждате история на всички заявки, които сте подали до момента. Когато влезете сега за първи път в програмата си, ще видите, че вече има налична информация в системата. Това е така, тъй като с този софтуер реално Министерството на здравеопазването и РЗИ работят от началото на септември 2024 година, т.е. близо 6 месеца системата вече работи в реална среда. Тоест, всяка една ваксина, която сте получили от 1 септември миналата година до сега, е била регистрирана в програмата и респективно, когато колегите от РЗИ са изписвали ваксини към вас, те са създавали такава заявка, за да може по нея да направят изписване. Така че влезете ли си, ще видите всички данни, които са по изписвания от миналата година до сега, за последните 6 месеца. Ако желаете да си прегледате данните за конкретна заявка, можете да натиснете бутона с окото, при което се зареждат данни, в които виждате към коя област, и коя практика, за коя дата са били заявени, на коя дата са били заявени, какви продукти и какви количества, което сега ще видим при подаването на заявка. Тоест, когато вие искате да вземете нови количества ваксини от РЗИ, влизате в програмата, накратко пак ще изляза, извинявам се, че само влизам и излизам, влизате в програмата, избирате, естествено, че ще ми се забави, отивате на заявка на ваксини и давате изпрати нова заявка. Това, което трябва да попълните. В първото меню, където пише към РЗИ, трябва да посочите към коя област пускате заявката. Отново казвам, това е така, тъй като при някои общо практикуващи лекари е възможно да изпълняват дейността си на територията на повече от една област, респективно трябва да посочите къде. Аз в момента съм си подал годишен план в програмата към Благоевград, така че ще пусна заявката към Благоевград. Второто поле от практика лечебно заведение ви излиза автоматично избрана, ако имате само една практика, в която извършвате своята дейност, тя е избрана автоматично. Ако имате повече от една, това е падащ списък и можете да изберете за коя от амбулаториите, в която извършвате своята дейност, става въпрос. Както казах, в по-големия процент от вас, това ще бъде само една и тя автоматично ще е избрана. Следващото поле, което трябва да посочите, е заявени за дата. Тук сега трябва да се включа с няколко правила, които се въвеждат с тази програма и с начина на заявяване на ваксини. Подозирам, че ще има много въпроси, свързани с тези правила. Молбата ми е да ги коментираме след като приключиме с представянето на модула, тъй като така след първата сесия сутринта очаквам малко да има реакции и въпроси от ваша страна. Правилата са следните. Заявка за ваксина може да се подава от понеделник до четвъртък включително. Заявка за ваксини не може да се продава в петък, в събота и в неделя. Ако дойде петък, събота и неделя, когато влезете в модула заявка за ваксини, големия зелен бутон пускане на нова заявка няма да е наличен въобще, т.е. няма как да го натиснете и да влезете да подавате заявка. Това е направено по този начин, за да оставиме ден, в който представителите на РЗИ да имат време да обработят получените до момента заявки. Затова петък е оставен като свободен ден, в който да не се подават заявки, респективно събота и неделя са почивни дни, затова е предвидено от понеделник до четвъртък. Нямате ограничение като часови период, т.е. можете по всяко време в тези дни да подавате заявка. Когато подавате заявка, заявките се подават за следваща седмица най-рано, т.е. ако днеска е 27 март, за 28 март не мога да пусна заявка, тъй като е същата седмица. Ако беше началото на седмицата, т.е. ако бяхме 24 март, най-ранната дата, на която щях да мога да подам, е следващия понеделник, което е 31 март. С най-рано за следващата седмица може да подадете заявка и можете да пускате заявка за срок не по-голям от 2 седмици напред. Тоест, когато отворим календара, те виждате в момента не са активни датите. Първата ми активна дата е 31 март и мога да избера от 31 до 11 април.
Това са датите, които са момента, единствено събота и неделя с зони, т.е. можете за всеки един от другите дни да заявите. В случая аз мога да избера 1 април и изпращам заявката си за 1 април. Какво означава това? Това означава, че на 1 април мога да отида и да получа ваксините, които сега ще посоча по-долу. Ако отидете на 1 април и нямате подадена заявка, няма колегите от РЗИ как да ви обработат заявката за ваксини, т.е. ако вие не сте подали електронно, те няма да има как да регистрират като изписване в програмата, респективно няма да могат да ви ги дадат. Така че молбата ми е, това ще започне да работи по този начин, най-вероятно след 1 месец пробно, в който ще можете да взимате ваксини без да е подадена заявка, като целта ни е през април месец, хибридно, нали, да започнете и да подавате заявки и да работите по стария начин, но постепенно да свиквате с работата с този софтуер. Това колегите от Министерството на здравеопазването, накрая като приключа с представянето, вече ще определиме от коя дата, по какъв точно начин ще се работи. Не казвам, че от 1 април ударно започваме само с това да работиме, но е добре да започнете постепенно, когато имате заявка за ваксини, да минавате през програмата. Така че отново казвам, имате да посочите към коя област, избирате си дата, след което посочвате всички продукти, които искате да получите. За тук също има едно правило по отношение на количествата, които можете да заявите. И правилото е, че първо ваксината, която заявявате, трябва да е включена във вашия годишен план. Т.е. не мога да заявя ваксина, която не съм посочил, че съм заявил за 25-та година за РЗИ Благоевград в случая. И не мога да поръчам получаването на повече от 1/4 от общото количество дози за годината. Тоест, ако за годината съм заявил, че имам тета-див 1000 броя, те мисля, че бяха в момента в планът ми 100, ако общо са ви 1000 за годината, при едно изписване, т.е. на една заявка, не може да заявите повече от 1/4, т.е. не повече от 250 бройки наведнъж. В случая планът ми беше за 100, ако аз посоча, че искам да получавам 50 и се опитам да пусна заявката, ще ми даде грешка, че заявеното количество надвишава 1/4 от количеството по продукта в годишния план. Мога да заявя 25 от нея, мога да си добавя и втори продукт, мога да си сложа ППД 10. Всички количества в програмата, без значение дали говорим при заявка на ваксини или бракуване или в справките, които ще покажа по-късно, винаги говорим в дози. Не в флакони, не в опаковки, а в конкретно дози. Ако дадена ваксина е флакон, който е с 5 дози вътре в него и вие искате да вземете 2 флакона, трябва да заявите 10 дози. Ако заявите 2, няма как да ви изпишат 2 дози от ваксина, която е в флакон, който е с 5 дози. Така че тук винаги посочвате количества в дози. Най-отдолу имате поле за допълнителни бележки. В полето с допълнителни бележки можете да посочите в свободен текст каквато и да било информация, която искате да отправите към колегите от РЗИ. В това поле можете да упоменете, че по изпълнение на конкретна програма или във връзка с нещо друго, ви е необходимо да получите по-големи количества от това, което програмата ви дава да заявите и колегите могат да го вземат предвид при изпълнение на заявката. Когато сте готови с попълване на формата, натискате бутона "Добави" най-отдолу, само че с кое надвиших в момента. Аз ППД не съм заявил. Така, в момента, в който натиснете "Добави", автоматично вашата заявка се изпраща към РЗИ. Преди тя да бъде обработена, вие имате възможност да редактирате данните, които сте посочили по съответната заявка. Тя ви излиза най-отгоре, те са хронологично подредени, пише от коя практика, кой е лекарят, който го е заявил, на коя дата, какъв е статуса в случая, имаме получена заявка, пак преглед и тук имаме бутон за редакция и за анулиране. Ако желая, мога да вляза да редактирам, мога да отворя и да си добавя друг продукт, мога да променя датата, да променя, че не е за 1, за 2 април, мога да си променя количествата или ваксините, респективно мога да го запиша
и тези данни се отразяват върху заявката. Заявките можете да си ги редактирате до момента, в който те не бъдат обработени от РЗИ. Когато те бъдат обработени, те могат да бъдат или одобрени, респективно те ще ви излязат в зелено, както са тези по-долу, или може да бъде отхвърлена или анулирана. Такава отхвърлена анулирана имаме ето тук, те са осветени в червено и пише изтекла анулирана заявка. Изтекла, тъй като ако сте пуснали заявка и не отидете да си вземете количествата, когато мине датата за изпълнение на заявката и вие не вземете своите количества, тя ще светне по този начин в червено. Когато е изпълнена заявката, тя излиза в тъмно-зелено, ето тези, които са най-отгоре. Това означава, че вие сте имали пусната заявка, отишли сте на място, на конкретната дата и сте получили количествата. Отново казвам, можете да редактирате във всеки един момент, можете и сами да си анулирате, ако сте пуснали заявка, която по някаква причина не можете да отидете да вземете. Имате червен бутон за анулиране, натискате анулиране, имате основания за анулиране. Аналогично основание за анулиране се посочва и от страна на представителите на РЗИ. Т.е. когато РЗИ ви откажат обработката на конкретна заявка, те ще ви посочат аргументи каква е причината тази заявка да бъде анулирана. Имейлите, за които споменах в началото, които се събират, за да може да получите информация, когато сте пуснали заявка и вашата заявка бъде одобрена, анулирана или по някаква причина от РЗИ я редактират. Тоест, те не могат да ви променят датата, на която да получавате, но могат да променят количествата. Ако вие сте заявили 100, а те нямат налични 100 бройки, те могат да отворят заявката и да ви я коригират, да напишат, че ще получите 50 бройки и вие ще знаете, че на конкретната дата заявката ви ще бъде изпълнена за 50 бройки. Така. Това е по отношение на заявките. По подразбиране ви се попълва текуща дата и час за бракуване, можете да ги промените. Бракуване примерно към 20 март. Имате описание, като тук имате номенклатура от няколко различни опции. Изтекал срок на годност, счупено, изгубено, нарушен в режим на съхранение. Т.е. избирате каква е причината за бракуване, след което посочвате кой от продуктите, който е наличен при вас. Примерно избираме TetaDiff. Тук ви дава какви партиди имате от съответния продукт. Избирате си партидата, по която правите бракуването, дава ви какво е наличното количество, което имате в момента от съответната партида и казвате какво е количество, което бракуваме. В момента ще бракуваме 5 дози. И в бележки пишеме допълнителна информация, нещо, което желаете да упоменете като бележки. Това не е задължително поле, но можете да дадете някакви разяснения. В прикачени документи най-отдолу можете да се прикачите какъвто и да било документ. Ако имате някакъв протокол, снимка или какъвто и да било друг документ, който ви искате да приложите към бракуването, можете да прикачите документа към съответното бракуване, след което давате добави. Обръщам изрично внимание, конкретно в модула за бракуване, за да може данните да влязат в сила, е необходимо да ги потвърдите. Какво означава потвърждаване? След като сте създали бракуването, то е отключено за редакция и вие можете да променяте количествата в него. За да го заключите, избирате редакция, след което най-отдолу в ляво има потвърждаване на бракуване, запазване и когато вече е потвърдено, редът се маркира в синьо и вие само можете да преглеждате, като тези количества в справката вече ще бъдат приспадат и ще излиза, че са в минус. Това е модулът с бракуването. Следващия модул, който ще ви покажа, това са справките за получени и приложени ваксини. Той е разделен на две, ще обясня защо. Първо влизам в първия, когато го изберете, по подразбиране ви се зареждат следните филтри. Имате от дата до дата, по подразбиране ви излиза 1 януари текущата година до текущата дата. Можете да ги промените и да заредите данни за по-голям период от време. РЗИ не можете да го променяте, тъй като то ви е в областта, където изпълнявате своята дейност. В практики автоматично ви е избрана, ако е само една практика. Ако имате повече от една амбулатория, в която работите, ще имате опция да изберете едната или другата. Респективно в ваксини можете да пуснете филтър да видите данни само за конкретна ваксина или респективно, ако не посочите нищо във ваксини, те по подразбиране се зареждат всичките по-долу. Това, което излиза в таблицата, по колони имате практика, в случая тя е само една практиката, след което имате ваксина. И имате за всяка една ваксина имате TetaDiff, ППД, БЦЖ и за всяка една от ваксините имате данни. Това, което ви излиза за всеки вид ваксина,
имате партиди. Всяка една партида, по която сте получавали количества през системата или за която са прилагани дози във вашата практика, ще излезе тук като количества. Респективно тук имаме две партиди, които са получавани през системата, тези D07270105. От нея съответната амбулатория е получила 180 дози в периода от 1.1.25 до 27.3. А от партида D072702 има получени 160 дози. Колоната приложени използва данни в реално време от NZIS. Тоест, всяка ваксина, която вие регистрирате през вашите медицински софтуери и е подадена към NZIS и е регистрирана, излиза тук по съответната партида. Тоест, знаем, че в съответната амбулатория, която в момента излиза по-горе, за периода от 1 януари до 27.3 по партида тази за тетадив имаме приложени 5 дози. Получени са 180 дози, т.е. налични към момента би трябвало да има 175 дози от тази ваксина. При следващата партида имаме получени 160, приложени 44, 5 бракувахме преди малко в модула, затова излизат тук, респективно наличните са 111. В други излизат данните за всички партиди, които не са регистрирани през системата за разпределение, т.е. този софтуер, който в момента ви показвам, не са минали данни за такива партиди, но вие сте ги приложили, т.е. регистрирани са в NZIS. Т.е. конкретната амбулатория има 6 други партиди тетадив, при които е приложило от тези 6 различни, имаме 66 приложени, излизат в минус 66, тъй като програмата няма как да знае откъде и как са получени тези партиди, затова тук се получава този минус. Най-отдолу за целта имаме общо, като вие при общо можете да видите общо получени, общо приложени, общо бракувани и респективно общо колко са ви налични, като се вземат предвид всичките партиди. Това е по отношение на справката. В справката можете да си променяте параметри, можете да използвате бутонът печат, който ви отваря данните в нов прозорец, който е изчистен в табличен вид и който можете да разпечатвате на хартия, ако ви трябва по някаква причина данните от справката да ги имате на хартиен носител. Същата справка, абсолютно аналогична, имате и по лекар. Данните са разделени, тъй като за лечебните заведения, в които има родилни отделения, или ако имате амбулатория и искате да видите общи данни за амбулаторията, можете да преглеждате справката за получени и приложени ваксини по лечебно заведение. Ако отворите справката за получени и приложени ваксини по лекар, автоматично ще ви бъде избран вие с вашия логин и имена, като респективно отдолу излизат данните. В момента аз нямам записи, защото аз не съм лекар. В момента работиме на реална среда и респективно в NZIS няма регистрирани ваксини от мое име. Ако имах, отдолу щяха да излязат по абсолютно аналогичен начин. Това е по отношение на справката. Единственото последно, което имам да ви покажа и вече преминаваме към отговор на вашите въпроси. Във връзка с това, което показах, с ето тези минуси, които се получават, тъй като имате партиди, които са получени преди стартирането на софтуера, сме предвидили модул, в който вие да можете да си посочите изравняване на количества, за да може да не ви излизат тези минуси. Това изравняване се предправи през групата изписване. Имате един модул изравняване на количества, който като отворите, ви дава към коя дата, текущата дата, съответно от името на коя практика желаете, отгоре ви излиза автоматично попълнено и отдолу можете да си добавяте редове. Респективно аз мога да кажа, че от тетадив, тук като кликна в партида, се зареждат всички партиди, които имам регистрирани през NZIS в момента. Мога да си избера по коя от партидите, примерно D066701, посочвам с какъв срок на годност е тази партида, тъй като партидата не е минала през системата и ние нямаме данни за това какъв е срока на годност, и да кажете, че имате налични от нея 20 броя. В момента, в който го запишете това като информация, това количество автоматично ще влезе в справката, която гледахме и там вече няма да ни излизат в ето е D000667, вече ми излиза, че имам получени 20 броя, които вие регистрирате автоматично, приложени 11 и съответно респективно от нея имаме налични 9. Молбата ми е, тези данни за изравняване, те са предимно за ваше ползване, т.е. да можете вие за вас да си изравните правилно справката и количествата, които излизат в системата.
с което това изравняване можете да го ползвате и на по-късен етап, т.е. мога повторно да вляза. Това количество, което съм добавил в момента по тази партида остава, мога да дам редактирай и да добавя допълнително, да си сложа, че имам тета div и от друга партида или PPD, респективно да посоча коя партида със срок на годност количество и това ще бъде добавено към справката за количества. Това е от мен като представяне за функционалностите. Давам думата на доктор Пармакова и предлагам да минем вече по въпроси, които възникнаха в чата и които бяха зададени докато говорех. Да, следя чата. Нека да започнем от началото. Има колеги, които питат как